Преди нанасене на Maxi Decor Sahara Fine, боядисайте стената с грунт Maxi Decor Smooth, тониран в приблизителен нюанс на декоративната техника. Разредете грунта Maxi Decor Smooth с вода до максимум 10% и разбъркайте до пълна хомогенност. Нанесете щетка, валяк или пулверизатор. Ако не сте постигнали равномерен качествен филм с грунта, нанесете втори слой след 4 до 6 часа или върху предварително изсъхналото покритие. Maxi Decor Sahara Fine се произвежда в сребърна, бронзова, златна, алуминиева и черна основа и може да се тонира по системата MaxiMix. Сега ви представяме алуминиевата основа, която съдържа микроалуминиеви частици, които имат специален лъскав ефект. Доставя се готов за употреба. След тониране и преди нанасяне, разбъркайте Maxi Decor Sahara Fine на ръка до пълно хомогенизиране. 4 до 6 часа след нанасяне на грунт Maxi Decor Nero нанесете Maxi Decor Sahara Fine. Когато създавате ефекта пустинна буря, постепенно нанасяйте материала в малки количества, като движите четката във всички посоки. По време на работа периодично разбърквайте Maxi Decor Sahara Fine, така че пясъкът, който придава текстура на този материал, да се разпредели равномерно. След нанасене на 1,5 до 2 квадратни метра с чиста четка минете върху нанесения материал, който не е напълно сух, играйки свободно с пясъка, за да създадете окончателния вид и премахнете всички следи от четката.